Здравейте на всички, аз съм Дарко и в момента играем World of Tanks. Това е една мултиплеер игра и в ти си един танк, може да си много танкова всъщност. И ти събираш също други танкове в едни битки, като трупаш пари и се развиваш танка. Много е забавно. Играя от тази сутрин, не съм много добър, нуб съм. И следващия епизод, който ще е след 1-2 дни, вероятно вече ще съм задобрял, ще имам някой гост. И да влизаме в битка. Страшно пусто. Това е най-досадната част от игра. Да. Винаги щом заговоря за това или си помисля, че е много досадно чакането и това няма пуска. Няма много време за снимане. Мисля колкото да кача клипа и да тръгна за училище. Сега играта започвам. Аз съм с слаб танк. Да се придвижвам по-бързо. Ще тръгнем в правата посока. 5, 4, 3, 2, 1. Стоп! Чакайте секунда, малко си намаля звука. Няма нищо не мога. Първата игра ще така ще трябва да картина. Която нямам да дълго, както казах, аз съм много все пак. Сайпич. Това игра не е българска, ако се чуете. Но така мисля, аз после намерих на български War Gaming Barrier. Линки къде се изтребите ще има в описанието. И не ли после да се покинава. Това е място. О, това е добро място. Аз така не мога да се ориентирам. Извинявам си, както казах, все още се уча. Моята ми целата моля ви. Целата назад. В момента досега никой не съм убил. В тази игра, иначе съм убивал. То всъщност не е толкова лесно да убиеш някакво. Нито не по-респективата си. Да. Когато се въртиш, можеш да контролираш оръдието си. Следователно, и също. Да чакаме също за оръдието. Вече не си малко шката. Край, отивам на мале. След така! Лъвски! Леки така танкове според мен са по-добри. Първото по-бързо си може по-лесно да се избягват удари. Второто разрежда по-бързо. О, не топчета. Мокно. Не засегнах. Окей, пич. Трябва да такива. О, крап. Така. Много грешка.
странно. Така. Окей. Ето да. Това са къли, Сигурно се обърне с предна бъдна. Това ще го кил. Ще го кил. Как така ми клека славата, бе? Пълнят на славата. Че се обълга. Ще бъде контроли. Може бър повежда. Още не сечко до тяхната вражеска база. Аз малко тук се оставя. Трябва да се водяват на базата. Трябва да се върна. Много късно. Давай, Дакорд. Ти можеш. Това да отива. Слабо подкрепление. Обаче имат проблеми за вода на базата ми. Добре, че се приближаваме. Аз имам подкрепление, няма да ми завладеят базата. Чакайте, ние сме единствените трима. Това да останем да защитаваме базата. За какво губих целият този път? Чакайте, узната да контролите. Трябва да се върна с тирките. Ти да завода. Ти да не завода на базата. Тази игра спектаква по-дълго, отколкото очаквах. Отборът ми е наравно. За пръв път оставам толкова дълго в игра. Така все още се учи. Стигнете ми търсят. Ако трябва да оставам да пазиш. И това няма да се мисли. Аз да не искам да съм приятел. Екшън. И не знам какво казах. Не съм това да съм английски. Там е доста бързо се сравняваме с другите. Досно, че съм в... Съм при тяхната база. Трябва да оценя. Ами как бе? Не. Дихане. Не. И това беше за този клип. Благодаря, че гледахте. Аз бях Darkward. И това всичко от мене. След няколко дни, един или два ще има нов епизод на тази игра. И да, чао!